посрещането на летище София на Кубрат Пулев, атмосфера и думи на българска земя. Вижте отново. Наистина топло посрещане. Искам на първо място да благодаря на цяла България, че беше с мене и на хората, които дойдоха от всички краища на света до Хамбург, за да ме гледат и за да ме подкрепят. Те не просто да ме гледат, а за да ме подкрепят. И доказахме, че българите не само, че сме единен народ, ами и доста топъл и абсолютно единен народ. Не мога да кажем, че не сме единни. Здрав ли си? Имаше сигнали, че си бил в болница след мача? Не, абсолютно здрав съм. Са леки аркадички тук, това има, нали? Но... Това не е художествена гимнастика. Абсолютно, не е художествена гимнастика. За последните 7 дни. Ами, аз продължавам да се развивам, продължавам да се уча, защото живота е на училище, бокса също. И продължаваме напред. Много хора казват да горе главата, тя по-нагоре няма как да е, така че не е лесно да се бориш срещу една така огромна империя и мафия. Това мога да кажа. Все пак имаш толкова много публика в залата, която те подкрепяше. Със сигурност не си се чувстваш там. Ами наистина имаше много голяма публика. Смея да твърда, че повечето от по-голямата част от публиката беше българска. Аз имах чувство, че си играх в България. И което беше, разбира се, че ми помогна. Първо ще правим анализите, но аз мисля, че просто добре го изиграх боя, има го в бокса, късмет. Вчера каза, че ти липсва все още опит. Смяташ ли, че подходи твърде емоционално в този мач? Ами, не мисля, че емоционално, просто може да се каже, че опит, може да се каже шанс. Кога можеш да мислиш за реванш? Ами когато ми го дадат, ако ми го дадат изобщо, защото ме съмнява да даде реванш. Беше обвиняван, че не си демонстрирал уважение към шампиона, дори шефа на твоята федерация. Аз нямам и сега уважение към него. Той не заслужава уважение. Ти по принцип не си такъв човек, подходяш с уважение към... Аз уважавам всеки един нормален човек, всички хора, които са тук, ще ги уважа и да се снимам с тях, но той не заслужава уважение. Кубрат каза, че Кличко не заслужава уважение. Защо според вас, при положение, че матчът все пак свърши в петия рунд и то с нокаут? Нямам представа, защо Кличко да не го уважаваме. Той си е шампион, си го уважаваме, държи поясите, държи всичко. Това, че прави така, ако погледнем малко от другата страна, ако държиме тия пояси и ги държиме 10 години, какви неща и ние можем да измислим. Така го поглеждам. Значи, той държи с зъби и ногти това, което има и гледа да не го дава на другите. Това е като на кучето искаш да му вземеш кокачето, какво прави? Тук са големи пари, пояси, работи. На него не му остава много време. Пази ги с зъби и ногти. Уважение. Но това е спорта. Нали? Що да не го уважаваме? Спорта си е спорт. Играе по правилата на това, което е бокса. По международните правила на ВБЦ, ВБА, IBF, всичките федерации. Това е. Подходи ли прекалено емоционално Кубрат в матча вчера според вас? Аз в тази част така искам да благодаря на всички, на цялата публика, която беше там, на всички зрители, които го подкрепиха в цялото време, в такава атмосфера, така, която се създаде в този бой. Мисля, че е повлияло. Той не е бил на шампионска титла. Там излиза оркестър и пеят работи. В тия неща той настива. Излиза нагоре на ринга. Другия е загрет, това е другото, което е. И има такива малко по малко, тук малко, там малко и то се натрупат.